Роналдо ще играят заедно? Моля! И здравейте хора, аз съм Светослав Андрей Михайлов. И както сте разбрали от заглавието и от самото интро, Меси и Роналдо ще играят в един и същ клуб. Май. Звучи малко странно, но има спекулации, че Меси ще отиде ще направи трансфер в Манчестър Сити. И Дейвид Бекъм е одобрил това, но да отиде само за време. Май отива от февруари. Не знам, тук някъде ще ви спише информацията, но май отива някъде от февруари чак до ноември. Май така беше. Пък Роналдо... Меси още не са му взели съгласието. Тоест, още не са го питали дали той иска да отиде в Манчестър Сити за това време, на което си е доста много, но защо ли не би искал да игра с неговия любим треньор Пеп Гвардиола? И ще играе в Манчестър Сити. И аз мисля, че Меси ако одобри и отиде от февруари до ноември, което си е много време, той вече ще е свикнал с отбора и може да му хареса и да подпише с Манчестър Сити. Той все пак Роналдо, като е бил на 35, на 37 години като него, той е играл английски футбол, европейски футбол и сега Роналдо, Меси ще ходи и ще играе в Манчестър Сити за определено време. Според мен ще му вземат съгласието 100%. И да, аз мисля, че за толкова много време може Пеп Гвардиола да грабне вниманието на Меси, той да подпише с този син клуб. И да, аз съм фен на Меси, затова много ще се радвам той да играе в любимият ми английски клуб. И да, нека преминем към Роналдо. Роналдо ще играе в Манчестър Сити. Не ще играе в Манчестър Юнайтед. И точно там май ще се свържат, защото той почва някой от 2025-та. Като тук можете да видите, че ще ходи в Манчестър Сити и думите му, които няма да показвам. Ако ги покажа, ще са някъде тук, но май няма да покажам думите на Роналдо. Те бяха, че Пеп Гвардиола е много добър треньор и според него ще се измъкнат. И е готов на 100% е готов да отиде да игра в Манчестър Сити. Което изненадващо и ще ми бъде много интересно да гледам как тези две звезди играят заедно. Всички футболни фенове сигурно ще се изкефат да гледат как двете от двамата найдобри играчи ще играят с Ерлинг Халанд, ще играят с много добри играчи на голяма класа, които сега много губят. И май точно заради това те искат да им помогнат, но Пеп Гвардиола ще се оправи, той си знае. И ще ми бъде много интересно да видя ако има трио, кой ще бъде. Дали Меси и Роналдо ще си паскат или по-скоро ще се състезават по голове. И да, най-интересно ще ми бъде триото. Но според мен триото ще бъде Меси, Халанд и Роналдо. Това ще бъде интересно да гледам как Меси паска на Роналдо и той вкарва с задна ножица, или как Роналдо паска на Меси и Меси вкарва пак с уникален гол, или Меси и Роналдо да си паска или Меси да пасна с уникалния си, да направи една много добра асистенция към Халанд и той да направи най-добрия гол, или
или Халанд да направи уникален пас, за да може Роналдо да направи задно и си. Да, ще ми бъде интересно да видя какво ще е трилото и как ще се представят от Роналдо и Меси в този клуб. И да, много очаквам 2025 година. От мен това ще бъде една от най-добрите години, защото може би ще видим Меси и Роналдо в един клуб. Ман Сити ще се подобрят. Манчестър Юнайтед не знам какво ще става от другите клубове. И да, ако ви харесват такива футболни видеа, нека дайте лайк на това видео и се абонирайте за канала ми, ако харесвате такива футболни видеа. Ако ви хареса второто видео, ако ви хареса това видео, може да направим видео на Барселона, защото съм чел, че те ще махнат Френки де Йонг и още играчи са си планирали едни много интересни играчи, които не са много шумни, но са си добри. И да, това беше видеото. Аз бях Светослав Андреев Михайлов. Там е Гоши. И да, ако ви харесва това по-различно видео с футбол и без Гоши, защото той сега се гледа мач и мечока, дайте лайк и се абонирайте за канала. Goodbye.